Радостин Василев карва хора с частни проблеми. Обърна Народното събрание на семейен спор. И най-важното е, че го пуснаха вътре в Народното събрание и тези хора ги пуснаха под герба на България на официална пресконференция да разказват за интимните си проблеми, които имат. Това, което се случва в момента, е национален проблем. Това са част от 300 семейства, които по време на финансовата криза, най-тежкият момент в България, аз го помня, банките отказваха да дават кредитиране. Никой човек не искаше да отиде на почивка, не искаше нищо да направи поради една единствена причина, всички се страхуваха откъде ще имат пари утре. От 2008 година, която наредба, както и в днешното дело, се установи, че Министерството на земеделието и храните няма нито един документ в оригинал, не е спазано нито една процедура по приемането, обнародването и общественото обсъждане на наредбата. Наредба е разписана на коляно, заради която сме глобени всички ние и през която са минали милиони евро субсидии. Това се случва в момента с къщата за върху с България като цяло. От 300 семейства